Как се провежда амниоцентеза? Амниоцентезата е инвазивна техника, при която с тънка игла, с чрез обождане на корема, се взима околоплодна течност и се изпраща за генетични изследвания. Клетките, взети чрез амниоцентеза, ще осигурят точна картина на всички генетични заболявания, от които вашето бебе би могло да страда. Резултатите от амниоцентезата може да се забавят няколко седмици, но чакането си заслужава, тъй като са точно до 99%. Риска от спонтанен аборт при извършването на амниоцентеза е много нисък, под 1%.